Заботва. Тези хора на пътя защо са излезли и къде из мъглата отиват, не знам. Щом в дома си висок зад вратите железни са оставили мъртвия сам. Той лежи гологлав и невидим отвътре и очи в тъмнината объркан върти. Боже мой, казва той, тук всички са мъртви. За какво си им тия врати? Кажи го пак. Тези хора... Май трябва тръгвам. Добре, значи в такъв случай така се разбираме. Вие ще ми се обадите до края на седмицата. Да. Благодаря за чуване. Баста. Нищо. Точно как е званата по средата на хола? Баба ми си отглеждаше в нея цветя. Кефи ли те? Кефи ме. Ела. Ей тук дядо ми се изкара втория повъртет, като почина баба. Даже си водеше младо гадже. Колко младо? На 70. Смятай, по едно време живеехме тук 6 човека с куче. И баща ми ходеше нон-стоп в наляво надясно, нервно и пушеше. Що не ме слушаш? Слушам те. Баща ти ходил наляво надясно. Пушил, 6 човека. Какво има? И ще обадиха ми се от работата. И? Всичко е наред. Разправи сега за баща ти. И баща ми... ме е правил ето на този диван. Това да не те притеснява. Тебе притеснява ли те? Ено това му викам диалог между поколенията. Добре, то всъщност въобще не му трябва много, за да стане за живеене тук. Само трябва да се поизчисти и да се пребладиса. А? Какво ще кажеш за оранжево? Супер. Нали? Даба, татко. Ще се оправим сами. Айде. Чао. Сашо, според мен, ако бутнаме ей тази стена и обединим двете стаи, ще стане много яко. Като в лофт. Като в какво? Вие само двамата ли сте? Не бе, дребния звън, най Саши дойде. Обаче, това с стените, според мен, не може да стане. Абе, смотан. 100 часа го търсим това таванче. Виж какво намери в градинката обаче. Къде ходиш, бе? 5 дена ти звъна, няма братче. Пиво си тук, разбрах. Много забавно било. Да, страшно е весело. И какво прави? Пик, де си? Нещо друго? Ми гаджето и се прибра от някъде си. Сигурна съм, че можеш да разкажеш тази много интересна история, докато вършиш нещо. На здраве. Айде! Престари се, Сторчук! Главата ми стана на трески.
Мамицата и шеба се сега на тая дъска. Абе, пристани, бе! Аз не съм ти виновен, че имаше пати Махмурлука. Ти не се бе спокоен. Още една бира и тая драма с Махмурлука ще свърши. Давай. Абе, Косо, ти преди не ходиш ли на работа? Взех си опиш. Ако не ми платят скоро, въобще се махам. Нали беше много хубава работа? Само ми разпрашвам, много съм добре, много съм добре. Ама ти нарочно ли се заяждаш? Беше хубава работа, обаче се оказа, че не обича да плащат. Криза. Аз и за това въобще не работя. То за философите винаги е криза. Абе ти философите ги остави. Я го вижда вид как се оправя. Следния. Деси и гаджето й са вече на безбок. Той сутринта си тръгва, защото е на работа. Ние от наша страна си хващаме стопа, разминаваме се с него някъде около Дупница и вечерта сме там. И как ще стане тази работа, защото аз имам 30 стотинки. Аз до вечера съм нощна в болницата, не знам. Чакайте ви, вие кога станахте такива пълнове? Ти поне не искаш ли? Абе аз искам, ама не виж какво става. Ми няма как да стане така. А да работи колкото Бог да прости, ти нищо не работиш. Не сте го измисли както трябва. Ти ми обяснявай как сме го измисли. Идеално си. Ще оправяме някакси. Хипарик. Ти как живя с Галя? Бе мания Галя. Тя изкарваше по 2000 лева. Ще видя тебе, когато почне да ти бутат обяви за келнер. Изкарахте 2 години? Еми той и ти ходиш се сми на 2 години, ама... То това нашето не се брои. Момчета, вижте колко яка лампа намерих. Ще си супер красиво. Да, е там ще е перфектно. Кво искате, бе? Лентяй? Ама аз мога да си намеря друга ефтина работна ръка. По възможност не е академици. Е, що бе, на половин час не се пада почивка. Александре? Слушам. Трябва да ходим да вземем стълбата от вас. Александре, потърси си достоинството там. Къде сте намира стълбата? Успех. Възмете го махнете от тук. Махнали сме вече. Ще ми свиеш ли една цигара? А, така, точно така мини! Кюстентилец. Това е, защото си намери достоинството ли? Какво става, Изи? А, да. Забавляваме се, да. Да, минете, супер. Супер, да, айде, чакаме ви. Айде. Още работници. Май няма да свърши много добре тая вечер. Уютно е тук. Градинката? Да, като в Борисовата. Ще ми сипеш и малко от това винце, дето толкова много стискаш. Абе, ти що не звънеш на Деница? Тя една ще тръгне с тебе. А, да бе. Да се гледат двете с деси там 3 дена на кръв. Това мач съм го играл. Абе, аре, стига звъняхте на съседите, бе! Много е яко място, нали? Екстра. Малко вехтичко. Е, глупости. Е, тази стена, като я бутна, знаеш колко просторно ще стане. Всъщност, може да си цъкнете една стълба и ще стане като полуетаж. Ама то в момента е супер модерно. Е, вие сте луди. Смисъл? Ч
Защото е това, примерно, много път сме си го говорили с Давид. Нали свободата определят като право да избираш. Обаче то какво излиза в един момент? Че имаш избор, обаче не можеш да не избираш. Да бе, Сартере, осъден да си свободен. Да бе, и на вас не ви е лесно. Може и така да се каже. Здраве за свободата да си осъден. Айде. Жоро, мина ми извън. Разбрала е, че се събираме и ще идва. Кога ще правиш сега? Нямам нерви, се разпърна. Кога каза, че ще дойде? Ами, май вече е долу. Супер. Нищо. Той Сократ се е крил от жена си. Жоро, тук ли е? Здрасти. Тръгна си. Не е идвал. Последно? Няма го. Хубаво местенце. Да, ще си правим мезонета. Лофт. И ние, Жоро, мислим да си правим наше местенце. Предложих му къщата в Овче купел. Яко, ще му хареса сигурно. Какво има? Ами, беше заключено, не знам, така си стои. Да ти сипи ли нещо, вино? Ми, да, може и малко. Сега ще си живурката заедно с Александър. Еми... Добре де. А той няма ли да почва нещо да бачка? Или ти смяташ да си го издържаш, докато прелиства света като воля и представа? То на Сашо света му е само като представа. Ага. Ме не знам, му щяло да почва нещо, но много щяло да му отнема от свободното време. Споко. И Симеон беше така. От миналата година се кани нещо да почне да бачка и вчера му беше първия работен ден. Същата работа. Като и да е. Ти пък, къде тръгна? Към Безбок. Така като те гледам си безбожно пиян, по-добре кажи три молитви и бягай да спиш. Приятен семейен живот. Ще ти донесе една шишарка, да си я сложиш е там. Жоро май няма да дойде. Аз мисля да си ходя. Чао. Лека. Мина си тръгна. Аре, идви. Тук си ми е добре. Хем съм сам, хем няма никой. Гледай. Тия пак си почнах. Всичко е любов. Парчета любов, викаш, а? Добре. Нищо не можем като Давид. Нищо не му трябва. Само тютюн. Давид си ги е преценил нещата. А ние какво преценихме?
Ти с Мина какво прецени? Аз с Ада какво прецени? Стоиме и се криеме по някакви стачки. Това ли е? Казвай дали я заключвам. Отвътре или отвън? Ако не искаш да се криеш по стаички, вратата е отворена. Да не си забравиш тютюна! Дайте, това ли е без Бог? Не, това е таванчето. И какво? Как е стопа? Екстра е. Затрих си парите. Аз имам за две такива. Аре към Перник. Какво ще правя в Перник? Там са баба ми и дядо ми. Ще ни дадат пари назаем и изцепваме. Той сто часа, бе, какви баби, какви дядовци. Хубаво да е, първо ще минем през Давид. Запалка имаш? Абе, ти сигурен ли си, че тука беше? Да, бе. Но се изпомнеш тази история на Давид, дето се напил във влака, събужда се по едно време мъртв пиян и питал хората, прощайте улица Отец Паисий, и той му казали една там. А то нали се, че във всеки град има така улица. И се оказва, че е сбъркал града. Да, да. Хубава история. Е, там беше май. Сори, че така стана вчера. Аз обаче трябва да тръгвам за работа. Ти? Това? Мисля да звъна на Мина. Успех. Сигурен си, че той няма да спи. Как ще спи, бе? Той си има програма. Става сутринта в 6 часа, прави малко лице и сега вече чете. Какво правите тук?
А, Лора. Аре, влизайте, да му правят боги за куска. Боги? Не, няма нужда бира. Мерси. Ние че сме добре. На безбок отиваме. Та ще правите на безбок? Нищо. Същото. Богдан, яш го този комплекс. Богдан, не разстига. Трябва да закусиш. И какво става? Учите да работите, какво правите? Еми... горе-долу... Оправяме се, оправяме се. Мандаринка нещо? Не, нещо. Богдане, и яш? Няма смисъл да стана, че... много път ни чака. Мерси за кафето. Няма нищо. Чао. Чао. Чао, Боги. Чао. Аре, Лора, ще се видим в София. Хайде, чао. Ево, изключи звука. Аз май си ходя към София. Давай, ясно. Споко, аз ще го измисля. Емиаре. Кажи. Какво правиш? Возя се тук в един влак. Майсто, ето това е помещението, тук майите идват да живеят. Познавайте, виж го, какво състояние, трябва да се смени до гамата. Всичко това подлежи на бойдисване, може би шпаковка, ева инсталация. Ти си знаеш, виждаш какво е положението. Да питам и дъщеричките ми, искаш ли да някаква стеничка да бъде тук да стане по-широко по помещението? Коя стена? Тази. А, не. Това е абсурд. Това е носеща стена. Бутнем ли, бутаме къщата. Абсурд. Слушай сега, брат ми. Това така, като го гледам на първо четене, ще струва между 20-22 хиляди. Лева ли?
Как лева? Евро! Жоро, Косо и Дребния казаха, че ще минат. Biggest some.